Здравейте, хора! Това е следващата поредица, която мисля да започна. И това съм аз. ТХ7. Почти съм макснал всичко за ТХ7 и приблизително скоро ще вдигаме на ТХ8. И така, да направим една бърза атака. Да мерим някой подходящ. Не. Не виждам голда къде е, защото голд мините са празни. Не. Добре, няма ли някой подходящ? Ето един. Като цяло се стремя да бия за голд, защото с елексир съм фул, а голда ми трябва. И да, ще излезем гиганти. Те не са кой знае колко голям проблем. Важно е само голда да ми взема, нищо друго. Така, да разчистят малко и му влизаме. Така, от тук малко и да. За съжаление имам супер малко дарк елексира. И да, една звезда, обаче голда, който взех, ме устройва доста добре. Да, и взехме бонус, който не е изобщо много. Да. Да направим армия. Нападам с барберени, арчери и гоблини по простата причина, че тази армия ми струва към 25 000 елексир, най-много 30 да е. И при положение, че как се казваше, бе, елексир колекторите примерно са му отвън и да кажем ми предлага 150 000 елексир и ако ги взема, нали, всичките 150 000 примерно, когато армията ми е 25-30 000, всичко отгоре ми идва бонус, докато примерно с армия за 100 000, нали, елексир, когато го нападам, дори да го взема на 3 звезди и да взема 150 000, само 50 000 са ми отгоре. Защото преди това съм дал за армия 100 000. И няма много смисъл, според мен. Тук едната минчика ще ни е готова след 56 минути. Като цяло направих голяма грешка, че до сега, докато дигах тъха и така нататък, си максвах всичко, освен голдмините и елексир колекторите. И сега ми идва малко тегаво да ги дигна. И това е. Тук имаме някаква пусната война, в която водиме.
Тук ми остава да дигна само хоговете и миньоните и армията за ТК-7 ще ми е максната. От дефенсовете мисля, че имам само един арт дефенс да дигна. Барбериан Кинга. Тук малко стенички още. И както казах, елексировете. Барбериан Кинга го взех на ТХ-7 и следващия апгрейд, който ме предстои, ще е за левел 5 и ще взема абилитито му. Но 20 000 Dark Elixir си е доста за мене и като цяло доста трудно го събирам, тъй като в момента имам 7923 и да, само толкова. Ама с времето ще го дигна. Иначе всичко друго ми е дигнато. Тук Дарк баракичката, всичко. И това е общо взето от клипа. Общо взето и в следващите клипове ще правя атаки и такива неща. В смисъл, няма как да са толкова дълги клиповете, примерно като някои други игри. Просто да има нещо по-различно. И това беше от мен. Ако клипа ви е харесал, оставете по един лайк или се абонирайте за мен. Ако ли пък не дейте. Така, довиждане хора, ще се видим в следващия клип.